представлява процедурата мезотерапия за коса? Мезотерапията за коса е естетична процедура, която възстановява косата както при мъже, така и при жени. Мезотерапията се извършва посредством множество миниатюрни инжекции. Те инжектират растежни фактори, като витамини, аминокиселини и други, които регенерират луковицата на косъма, увеличават кръвоснабдяването и повишават броя на клетките на космения фоликул. А тъй като се извършва с множество миниатюрни инжекции, болезнена ли е? Иглите, които се използват за терапията, са толкова малки, че пронизват само повърхностните слоеве на кожата. Повечето пациенти определят усещането като леко обождане или дискомфорт. А в кои случаи се препоръчва? Прилага се за спиране на косопада, стимулиране на растежа на нова коса, заздравяване структурата на косъма, възстановяване дефицитите на аминокиселини и микроелементи в косъма, възстановяване и подхранване хидробаланса на скалпа. Вашият специалист ще прецени правилната процедура за вас. Каква е продължителността на една процедура и колко процедури е препоръчително да направим, за да има ефект? Процедурата обикновено продължава от 30 до 60 минути. Броят на необходимите сесии се определя във всеки индивидуален пациент. Обикновено 4 до 6 сесии през интервал от 10 до 14 дни са напълно достатъчни за ефективни резултати. Необходима ли е специална грижа за косата и скалпа след процедурата? След всяка процедура е необходимо да пазите скалпа си сух и чист, за да избегнете замърсяване и инфектиране. Препоръчва се да не посещавате влажни и мокри помещения, като например спа центрове, басейни, джакузата и други. Освен това, трябва да пазите скалпа си от излагане на пряка слънчева светлина. Това го предпазва от изпотяване и впоследствие инфектиране. Как всъщност влияе на косата и скалпа мезотерапията? Какви са ефектите от приложението й? Мезотерапията е процедура, която се грижи за косата и ще й придаде здравословен блясък и обем. Съединенията, използвани в лечението с мезотерапия за коса, подхранват скалпа и засилват дебелината и растежа на косъм, като по този начин помагат за предотвратяване на косопада. Насърчава регенерацията и растежа на косата. Всички хора са индивидуални. Най-добрите резултати се наблюдават след прилагането на сесиите.